Значи, бюджетът, макар и на първо четене, приет, сега ще бъде пренаписан, макар че беше единствения възможен. Тая работа стана след като имаше протести и след като Европейската комисия излезе с предупреждение към България заради фискалната политика. От Брюксел видяха риск в публичните разходи и дефицита на бюджета ни за следващата година. Тук е моментът да кажем, че критиката на Европейската комисия не са критики. А също така той за протеста нищо не е разбрал, защото когато има Шампионска лига и играе Реал Мадрид, да отида на протест. Демек, Борисов не е разбрал много за протеста, защото Шампионска лига, нали? А това, дето Еврокомисията критикува бюджета, не е критика. Защо тогава го замразиха? На този фон Делян Пеевски излезе да си каже думичките пред вратата на асансьора в парламента, да не решите, че нещо отговорил на въпроса. А именно. Иска ли да блокирам парламента всеки ден и да ги викам долу? Тая изява на Пеевски много прилича на една друга изява на Йордан Цонев, пак от месец ноември, но преди 3 години, през 2022. Сами разбирате, че ние също можем много лесно да докараме нашите привърженици. Ако се чудите откъде говори господин Цонев, припомням, интервюто е за Панорама, но той очевидно не е в студиото на БНТ, а в дома си. А защо? Ами защото имаше отново протести, отново срещу Пеевски и компания. Тогава пак ДПС плашиха, както сега, с докарване, забележете как се изразяват, на техните привърженици. И тогава, както и сега, БНТ услужиха на ДПС. Тогава пратиха жива връзка в дома на Цонев, а вчера пък многохилядния протест го показаха бая рехав. Протестът е мирен и няма нито безредици, нито каквито и да било сблъсъци. Така се заработва да си завинаги началник на БНТ. А сега ще видите как пък се заработват 400 лева.